днешна дата за произхода на гагаузите можем да говорим само в хипотези. Към момента има 23 хипотези за произхода ни. 6 от тях се свеждат до това, че гагаузите са потурчени българи. Според останалите 17, произходът ни е тюркски. Те се разминават по това от кои тюрки именно. Дали узи, огузи, кумани или татари. Но руският учен Лев Николаевич Гумилев казва, че в миналото на номадските народи не може да има само един прародител. Както всеки човек има двама родители и поне 4 прародители плюс бабите и дядовците, така при номадите не може да има само един произход. Според него във вените на гагаузите тече и куманска, и огузка, и татарска кръв. Сънародниците ми от гагаузските села край Варна сигурно няма да приемат подобна хипотеза. Реших повече да не се занимавам с произхода им, а да се върна към историята на българите. За последно направих само още една обиколка през селото, когато чух българска народна музика. Оказа се, че момчето с акордеона се казва Иван Статев и се е учил да свири в консерваторията в Пловдив. Сега преподава музика и има група, с която свири по празниците. Когато завършил консерваторията, родителите му го накарали да се върне в Гагаузия и да се ожени за местна мома, която му родила син. Все още му е мъчно за студентските години в България, затова си купил сателитна чиния. На телевизора му вървеше BTV. Едва ли Иван Лечев тогава е знаел, че след месеци ще напише музиката за филмите за българите. И вече свири настроените на своето задоволство, вижте. Победата той искаше още. Оставих другия Иван, Статев, да свири на сина си и продължих към Кишинев. Предстоеше ми изпит по история. Столицата на Молдова, Кишинев. Попаднахме точно в деня, в който около 100 български младежи щяха да държат тест по история на България. 50 от тях щяха да имат шанс да учат в различни висши училища в България. Тези деца са родени и израснали в Молдова и Бесарабия. Най-съкровената им мечта е да видят с очите си България. За разлика от мен, те имат отговор на въпроса коя е прародината им. Казаха ми, нашата прародина е България, а сегашната ни родина е Молдова. Тук през последните 200 години са се преселили цели села от България и ние сме потомци на тези българи, споделяха децата. Дедите им избягали от турското робство и се заселили в опустелите земи в Молдова, Бесарабия, Южна Украйна и Крим. За това, че са обработвали пустеещи земи, тукашните българи били освободени от данъци първо от руския император, а после от молдовските князе. Лицеят, в който се провежда изпитът и който много от тези деца са завършили, носи името на Васил Левски. Семействата им помагат на училището с каквото могат и благодарение на това лицеят оцелява. Много от хората, които отделят от скромните си доходи, за да има в Кишинев българско училище, сега стояха в двора. Малко изнервени, защото на техните деца, внуци или племенници им предстоеше писмен изпит по история. От резултатите, които ще изкарат на изпита, зависеше дали ще се изпълни мечтата им да отидат в България. Слушах с удоволствие тези хора, които говориха на език, сякаш изваден от повест на Иван Вазов. Разговорът започна от това, че макар да са българи, им е много трудно да получат български паспорт. На началото на тази 2006 година, ако не се лъжа, цифрата беше от 30 до 35 хиляди
желаещи от Молдова да получат българско гражданство. Нищо лошо в това. Ма никога. Кой говори за лошо? Аз казвам за количество. Да. Говоря за количество и сега. Става думата за какво? Че тези юнаци на място да тръгнат, да ходят Португалия, Испания, Италия, де да е било, що не е ли по-рационално едно младо момче, която като вишли, а и тук да вземем, там расте, защото е земя. А то е най-силното, защото се е пробило под асфалта. Това е силно. Ясно. Това ще е по-силно от това. Ние сме и едни от същите хора, само че живущи от друга страна на Дунав, да кажем. Аз в България зададох въпрос, защо на нас трябва да очакваме 4 години, 5 за гражданство. Нищо не трябва да чакаме. Защо на турците дават след половина година? Те ми отвърна. Турците са наши граждани. Ама никой не. Ама никой не ме отвърна. Казва, ви си бесарабски българи. Не съм бесарабски българин. Аз съм българин от Бесарабия. Ами 170 и отгоре години съм тук нашите. Не сме забравили езика, не сме забравили обичаите, обредите, песните. Да. Ние сме по-много българи. Ама на митницата в Доран, колкото 230 години държим своя език и всичко. Българите са в България, деца отвън България, всички са предатели. 11 години не стъпах в България само заради това. И друго още. И сега ходих пак ходих при сина си и също ми казват руснак. Не съм руснак, бе. Аз прадядо ми и дядо ми са и баща ми българин. И там има хора, които не е толкова да отивам там на една врата да се нареждам с документите, така да проследявам нещата и гледам как се получава нещо, вместо да се получи нещо нормално, нещо като спойка между българите и навсякъде, то се получава като конфликт. И взимаме да се караме. Ние викат, от тези руснаци не може човек да се увреди македонци. Ние викаме, пък ние обратно, им казвам. От вас човек пък не може да се увреди. Преди 10 години ни един македонец считали за унизително да му каже, че е българ. Пък ние тук цял живот сме стваряли само това. И цял живот сме мечтали да стигнем по някакъв начин до България. Обаче там сме чужденци. Аз съм чужденец. Ами нищо, ще го приглътнем. Аз нищо няма да ходя. Следващото им вълнение бе за образованието на децата. Трябва ли младите българчета от Молдова да учат